Е, си ти на гарата ли си? А? Ще изпращаш тутуто ли? Я да ви мисля, кой ще изпрати тутуто. Всичкото ще тръгне ли? Туто! Я да видим сега. Махай на тутуто. Махай. Виж, тръгва тутуто. Махай му. Махай му, Макси. Махай му. А, така. Там още едно. Тръгна си тутото.